Не, слез долу, слез долу, няма къде да отидеш. Слез направо долу в зоната. Имам плах. Няма да успееш да скочиш отгоре. Брат, ще се разбиеш върху него и той ще те изстреля, защото е бронирано. Монстър е скача, нямаш време. Няма да паднеш. Майко мила, това е най-ненормално тъпото нещо, което си правил. Аз ти казах. Ти си неадекватен. Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5 Трансформиращо сумо. Преди да започнем, ако желаете още на тази поредица, щупете лайк бутона, като нека минем 5000 лайка, и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че утре ще бъда на живо, като се завръщаме с ролплея. Така че не изпускайте лайфа, точен час не мога да ви кажа кога ще започна, защото и аз не знам. Просто абонирайте се за стрим канала и си включете известията. Аз сега ви пожелавам приятно геране. Всеки сам за себе си, нали? Всеки за който си иска. Не, не, отборен, отборен, отборен. От кой си? Сладур? Чин. Аз не те лъжа. Добре. И аз не те лъжа. Напротив, лъжиш ме всеки път. Не те, жълт съм. Така, смяна. И ти всъщност не си жълт. Е, не, ти си букух. Аз в момента, който каза, че си жълт, разбрах, че всичко друго може да си, но не е жълт. Опа, кой ще удряш ти, бе, пич? Кени, е, кой ще удряш? А, здравей, монстра. Леле, нашия взе 100 кейт! Пич, разкарай се! Мале, 100 кейт срещу... Въй! Чакай, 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 трябва да се присъединя. Въй, не! 100 кейт, дари! Бий се, приятел, убий се! Уби от ме! Василе, ще гръмна със стокейта ти! Ще гръмна със стъпля ти стокейт сега, да ви е тъпо! Въй, как оцерах! Въй, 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 въй! Мале, човек, нямаш си представа как оцерах! Това не мога да го убия обаче. Не знам, ама със сигурност прецаках стокейта ти. Умря ли? Да. Оп! Аз убих един с мотора! Така де, леко го гесна, но... Един от по-добрите мотори. Мале, включил съм си войс чата. И ги чувам как охкат. Какво ще получа? Не знам как търпиш да слушаш войс чата. Елиджи! Добре! Бърза кола, но не знам колко е тежка. Не е тежка. Но дали това е най-лекия да... камион в играта, между другото. Дали го убих? Ай... А, Рипър е мега тежък. Но е, ай, много е тромав. Тежък, но тромав. Чакай сега да иде, заряза. А този си прави уилита. Да. А, някой лети? Диди! Какво направи? Знаеш какво, аз мога да ги преследвам. Зави за Рипа, за Рипъра, за Рипъра. Задната част на Рипъра е много слаба. Трябва да трансформирам, трябва да трансформирам. Ма защо ти си по-маневрен от повече? Няма някакви супер тежки. Трябва ми тежест, трябва ми тежест. Не, ти трябва обаче гаунтлет, защото той е тежък в смисъл на това, че не мога да тръгнеш. Чакай, чакай. Отегляното е невъзможно. Охо, не шибай пежот. Лесна плячка, надуших аз. И този гол си отива за Перник. Нямаше обоняние в играта. Айде, това беше последният... И ти върна стария мотор. А, не, не е стария. Нов е, но пак е същия. Почти. Трима на трима на един. Добре. Някой... О, от нас ще умря обаче. Има Боксвил. Това е лесно за управление. Зоната е тук горе, нали? Или е на някъде надолу? Бич, най-отдолу мисля, че е. Лошо. Не знам на коя карта си. Леле! А, той е телепортна, моля? Не, мисля, че падна просто. Да, да. Пича умря. А, 30 секунди трябва да трансформирам. Отивай бързо на смяна, защото и мотора мога да те бие с това. Не, няма да ме бие мотора. Ей, сега вече може да ме бие. Леле. Охо, този, защо си смени хубавата кола, за да те блъсне само? Не знам. Окей, това е много поносимо. Много поносимо, но няма време. Дали да трансформирам? Леле, аз обърках. Не. Не дей, можеш с това. Виждам другите коли, можеш да ги биеш. Да, но трябва да слизам надолу. Не знам дали е долу или горе, стой горе. Отгоре можеш да слезеш, отдолу не можеш да се качиш. Сега ще видим. По-скоро е надолу. Но съм сигурен, че беше долу. На 22% съм сигурен. А, на 22%! Е, виж, някой път 22% работят. Дали да не скоча отгоре? Е, естествено. Проблемът е, че така не мога да преценя кога да скочам. Почи на 5 секунда ти е точно. Добре. В смисъл, на 5 секунда почини да летиш, това им преди. Да. Само да не го прескоча. Да, сега ще ти кажа, стой. Скачам, скачам, давай. Скачам. Малко рано, ама айде да не рискуваш.
Даже можеш и на трета да спомниш. Така убихме приятелят му. Честър срещу друга сланинка. Давай напред. Хванеш ли му задника, печелиш? Аз знам, но не мога. Край, той спечели. Бустер, бустер! Не, това много те кривна, лошо. Да, знам. Аааа! Мале, Шадоу срещу Шадоу! Той сгреши, той сгреши. Аз съм от външната страна. Гад да ям. Спойлера му обаче те закача. Да, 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 айде! Не, това не трябваше да го удряш. Ей, Саш умре. Би го. Няма къде да отидеш! Шадоу, че! Айде бе! Айде бе! Мъчкай! Перфектен рунд за началото! Let's go! Поздравления, Shadow Hex! Следващия път, като снимаме на сумо, да си със същата тениска. Ха-ха! Ще видим! Добре, знаеш какво? Айде! Айде! Даме път! Ще направим нещо добро! Получих такован! Или по-скоро боксио! Аз няма да се трансформирам, защото малко заспах в началото на рунда и получих мотор! Мотор съм! Моля те! Брат, моля ви! Защо въобще пуснах запис? Миля монстър. Поискаш боксио да ми даде, брат. Стига да не откачай, Кога да не откача, даде ми боксио. На състезанията само боксвили, на сумото само боксвили, на бананите само боксвили. Чемпион. Дали ще стана шампион с този чемпион? Чемпионът е най-големия букук, който мога да получиш за каквото и да е. Чемпионът е нищо. Време е за смяна, обаче... Чемпионът дори за каране не става. Айде, трансформ. Някой... Рашко! Кученцето ми! Леле! Да си бях останал с чемпиона. Дай му на Фиатуса. Фиатуса ще умре. Айде, Мъртъв Фиатус. Беги! 300! Мале, качвам се нагоре. Не си с 300, май си с 50. Нещо такова, важното е, че успях да се измъкна. Брат, какво става с този буклук? Шита! Добре. Това пич, нали знае, че аз ще го унищожа? Този ме уби, така че го му пъсти, моля те. Чакай! Той ти направи балтизар в устата. Млъкни, оцелях. Сега ще го настигна. Защо тази? Глупов ли си, нали? Не си мислиш, че можеш да го биеш наистина. Току-що ти върза безкрайно много. Чакай, предпочитам да бягам. Инсърджанта те иска. Не ме иска. Аз ще се сменя и ще взема нещо голямо. Ау, инсърджанта иска... Охо! От чемпион на по-къс чемпион. Стига, бе! За теб. Леле, че е некадърен, ако бях над негово място, къв щях да ти набия отзад, леле! Брат, аз дори не знаех, че има някой зад мен. Айде! Искам самосвал. Ще получиш какавида някаква. Рад бай. Да, прав съм, какавида. Това е хеме мотор, хеме от тия мотори, дете не завиват. Да, бъклук. Аз какво мога да направя срещу инсърджент? Да ти кажа, колелото може би ще е по-адекватно. Може ли с инсърджента да дойде да те убие, какво прави? Не, остави ме, искам да живея. Пич, моля се. Ще кампи на самата смяна. Аз ще кампя, да. Да. Хермес! Банан. Доста голям баран получих. Банан куля. Имам още един трансформ. Кампер! Няма да мръдна от тук. Айде де. Кампиш бурсук. Ела, Никич. Аре бе, мръдай. Зиом, няма да мръдна. Ще чакам още един път. Е, брат, как да се бия, погледни! Какво? Покажи топките! Ела да бръкнеш гащата! Покажи им ги! И на двамата, и за двамата по една топка! Аре бе, мърдай! На ти банан сега! Какво ще правиш с това, ще умреш! Не, няма! Аре, на баси ще спеча! Аре, на тупака левкам! Еми... GG! Ой, GG! Ти как ще убиеш това нещо? Сега ще видиш. Аз ще спечеля. Излезе ми от главата, как се казваше. Desert Raid ли беше? Да, май да. 7. Този с лимузината, защо го направи това, бе, брат? 4, 3. Ако не влезеш 5, на една секунда си мъртъв. 1. Мъртъв си. Леле, лимузината! Трупа на лимузината, брат!
Трупа на лимузината ме уби! Да, от ломката на лимузината те изшиба. Няма да коментирам, не стига, че пича се самоуби, па и мене уби! Иначе го печелех! В смисъл, буквално си го направих перфектно! Аз почвам с Ауди. Аз съм с Масакро отново. Стига би битках тебе, ела към сините, ела към сините. Добре. Ела хората, които са заспали. О, ама те имат много добри коли някои от сините. Има обаче и шафтари. Бой! Бой по доматата! Къде се появиха и бой по доматата! Я го остави това да се мъчи. Ела насам, ела насам. Чакай. Леле, той е. Е, отивам за смяната. Убих го! Лошо, много лошо. Какво става? Трябва ми спасение. Получих абсолютен буклук. Идвам за смяна. Опс. Мръдни. Ох! Мръдни, мажима. Е лесно да мръдна. Бъц, какавида. Ох, ама ти си с много лошо нещо. Да, знам, помогни да убим какавидата. С... Охо, ужас. Няма. Леле, може да ги изнасяш. Чакай, ама и теб могат да те изнесат. Тонката, еми, по-вероятно е мен. Ако Sunrise. Го спреш веднъж. Sunrise. Давай, остави се с това до края, браво. Брат, той се телепортира! Ударих го. А, ще се смениш? Браво. О, перфектно, оставим с това и аз. Чакай. Се мръдна от тука да не се трансформирам. Искам убийства! Къде сте, сладори? Не, има един тир срещу нас! Къде го видя? Оп, това мале, как го изджамбиха отзад. Да, давай, а ти пред. А, топи се телепортна. Браво, монстър е. Ей! Ела тука, бе! Остана, бе. Той ще скача. Тира пада! Браво на геймера, уби тира. Добре, найс. Зад мен има ванче, зад тебе има супер кола, внимавай. Той я се бусна сам, брат! Е, сега ще го бусна към смъртта. Чакай. Внимавай да не скочиш. Внимавам. Аз го убих тоя. Готово. Аз убих другия. Така, завъртам. Топ сме. А, отивам да взема рипера, не ми го пипай. Да, спокойно. Аз ще дебна някой да дойде от нашата страна, да дойде един мотор. О, той иска репера! Мое! Зими го бързо, че този ще... Шибай го! От мен! Не! Мале, жив там пътам. Добре играта, няма игра. Осъзнаваш ли, че ме блъсна и почва да правя салта на едно място? Няма игра. Не, са и аз ще умра. А, игра адекватна ли е? Кво става? Двама са ми! Добре, помогни, син! Трима са ти. Да, аз се махам от тук за момента. И този с другия съм... Не, съм най свой. Не! Мале, то те изчамби като... Задръж! Тока. Е, гати, какво прави този как? С това... Какво ми направиха, бе, брат, оцелях! Уби! Това зеления с... Отпред е зеления го уби, мале, уби го бързо. Този е много вързал, ти отваме. Гледай го! Леле, оцеля! Това има рамка, естествено, за тебе внимай. Мале. Чисти камион този. Е, сега шотира да му го сложа този букукчийски камион в... На, не дей, ще си набиеш толкова много демич, че после няма да оцелява. Ако скоча, ще направя тъпотия. Но има шанс. Тича ми вика монстър е карма. Той има умен ли е, бе? Да мога повярвам какви глупости слушам. По-скоро виждам, бе. Боц, умри. Добре, умря. Така, доста хора убих. Въпросът е как ще справиш с букукчийския камион. Аз ще се справя, доматата... Нико Белик се казва, между другото. Да, знам. Я го остави това да се тряска в него. Ще го оставя да се тряска. Ето, джестър го таргетим. Не, чакай. Къде е зоната, бе, брат? Отдолу, в центъра. Добре. Аз ще направя така, че да спечеля. Ой, и няма да мога. И как ще подместиш камиона? Това е невероятна грешка, която ще направиш. 5-4. Давай, браво. Мале съм рай за колко. Дай да бе! Изяш го! Грешка ще направя, така ли? 5 кила, брат. Ич. Съжалявам, че съм рай за невероятно щупен. Не, аз просто се прицелих идеално. Съжалявам много, ама ако се прицелиш идеално с някоя друга, кога нищо няма да правиш. Е, да. Ох, това дай ми хареса, ляло, това ми хареса. Аз обаче ще, преди да се сбия с сините, ще отида за една бърза смяна. Той аз ще сменя всъщност. О, мъртъв съм. Президенте! А...
Удри го този, мале! Помощ, покори се опита да ме убие, Василе, не мога да са! Убих! Не... Давай да го убием! Няма да мога! Аз съм счупен! Леле, неговия го уби! Неговия го уби! Найс! За тебе, за тебе! Мръдни, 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 счупен съм, трябва да реперна! Не ми го зима! Реперни, кади! Така, смених! И пак ме счупиха! Въй, брат! Тега ти го купи, оба! Го направи, бе! Факшън! Ами, направиха ми! Направиха ми сандвич отново! А, монстре! Брат, бе, писна ми, бе! Револтър! Помощ, револтър! Умря! Неговия го уби! Смяна! Смяна или пер ми трябва спешно! Това ме губи от подбахти му умните начин! Лен Столкър, стига с тия буклуци! Въй, аз бягам, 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 няма къде да ходя, трябва да... Тоя рунд няма да получа нещо добро. Трябва ми задължителна поправка! Леле! Той е с много добро! Този зелен не ме уби, защото пиче има бахти колата! Пантер! Каква е тази пантера, бе? Ай, сега умрях вече. Е, сега умрях. Не! Не! Този акшери, този също ще те взриви наистина. Да, ще ме взриви! Въпросът е как не ти биеше демидж сега, как те преобръщаше. Не знам! Ело, няколко човека се опитват да те затворят. Този много те харесва, между другото. Да, знам, че ме харесва зад мене. Сега ще го не, накарам да се той. Спани. И всичките му хора те харесват. Олеле! Олеле! Беги, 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 беги! Мале! Той е рунт е борба за оцеляване. Ма идва някой. Много интересно как па те са решили да ме шибат мене толкова много. Ето репер! Yes. Мой си! Не мога един да повярвам! Дет се казва трева си, нямаш представа как се е засилил за тебе. Оцелях! Уау, мъртъв си! Да, мъртъв съм! Ай, мале, преборих се! Мале, че ти бърза този да, под... да поднесе. Не! Идва, идва жълтия да ти помогне. Браво, Мераш! Време да се как махам от тука. Аз си казвам, Торун, че е борба за оцеляване. Не, само леки коли получавам. Като гледам колите, които караш, да. Проблема при мене беше, че получавах хем леки, хем хипернемощни. Ремус! Леле! Ами, ще чакаме. Имам време за още две смени, май. Имаш, имаш. Проблема е, че силите са четирима. Аре, моля ти се! Добре, смениме точно. FMJ, да остана ли с него? Да. Добре, айде оставаме с него. Не, не, чакай да ми разгледам колите. Имам време да решиш. С FMJ можеш да ги биеш. Добре. Има една дете по-силна от тебе. То отиваме да го... Ей, така ще направим. Той ще удари нашия и сега трябва да го изтупаме. Той май се самоби. А, не, стигна. Олеле, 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 о, къде е твоето НЛО? Така. 11 секунди. 8 секунди. 5 секунди. 3 секунди. 2 секунди. 1 секунда влизам! И ця умирам. Няма да, няма как. Колите са твърде добри. Колите са твърде добри, нямаше какво да направиш. Виж, постарах се и се опитах и оцелях до края. И така, мисля, че станаха доста добри игри. Надявам се да са ви харесали. Ако е така, щупете лайк бутона, оставете по един коментар и се абонирайте за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Чао, чао и до утре.